Хора, днес ще правим спагети с кариди. Ще ви покажа моята рецепта, по която ги правя винаги. Баща ми ме е научил. Беля с кариди, мариновам ги с сладък червен пипер, черен пипер, всичко е на око. След това добавям гръцки микс подправка на йоги. Добавям малко хималайска сол. След това добавям чесън на прах. Него съм доста по-щадяща. Обърквам всичко и взимам едно узо. Добавяте 2 супени лъжици от него. Отново обърквате добре, след това взимате едно фолио и подготвяте с каридите да ги завивате. Оставяте ги 30-40 минути в хладилник. След това взимате лук и чесън, 2 скелетки чесън и малка глава лук, вие ги виждате. Белите режете на ситно, след което си режете и чери доматите и си приготвяте един лимон. Показвам ви тук как да определите колко спагети да сложите, ако нямате уред. Те са равни на монета от 2 стотинки или от 1 лев, ако ядете по-малка порция. Загрявам зехтина. Добавям лука и чесъна. След което обърквам да си пуснат ароматите. Добавям чери домати. Загрявам вода тук предварително и добавям спагетите в нея. Това малко ми спестява време. 10 минути ги държа. Спагетите са пълнозърнести от Kaufland. Както вече ви казах, добавям с доматите, добавям с каридите и след това слагам и останалата част от доматите. Оставям ги малко и след това добавям лимона. Виждам, че спагетите са готови, при което намалям котлона и добавям сметаната. Половин кофичка използвам. Бъркате хубаво. Може да сложите магданоз, ако искате отгоре, но понеже аз не съм фен, не си слагам. Това е за 3 човека порция. Добавям нискомаслен кашкавал отгоре върху спагетите и става много хубаво. Благодаря ви за